Ако можеше да направиш една крачка и да изчезнеш от настоящето, не за да избягаш от него, а за да се върнеш назад във времето, в свят, в който историята не е написана в книги, а се случва пред очите ти. Добре дошъл в исторически парк. Място, създадено с една цел – да те върне към корените. Да ти покаже откъде идваме, кои сме били и какво сме оставили след себе си. Тук започва едно пътешествие през времето. И първата спирка са най-древните корени на България. Траки, прабългари и славяни, народи, които са живели по тези земи хиляди години преди нас. Те не са просто имена в учебниците. Те са хора, които са оцелявали в трудни условия, изграждали са култура, създали са традиции и са поставили основите на една от най-старите държави в Европа. Представи си свят без модерни технологии, без електричество, без машини, без удобства. Само земя, огън, камък и желязо. И човешки ръце, които създават всичко от нулата. Тук можеш да видиш и усетиш точно това. Как е изглеждал животът преди векове. Продължаваш напред и попадаш в сърцето на онова време, ежедневието на хората. Не само владетели и войни, а обикновени хора, които са градили света около себе си. Занаятите оживяват пред теб. Ковачи, които с удари на чук превръщат желязото в оръжия и инструменти. Грънчари, които оформят глина в съдове, използвани в домакинствата. Такачи, които създават платове с търпение, умение и усет, предавани от поколение на поколение. Всичко тук има стойност. Всичко изисква време, труд и знание. И точно това прави преживяването толкова различно. Тук виждаш свят, в който нищо не е бързо, но всичко е истинско. И после идва другата страна на историята. Силата. Българските войни. Хора, които са защитавали земята си с живота си. Битки, които са решавали съдбата на цели народи. Моменти, в които не е имало място за страх, само за чест, дълг и смелост. Можеш да си представиш напрежението преди битка, тишината, виковете, сблъсъка и онзи дух, който кара хората да се изправят срещу невъзможното. Но исторически парк не е само война. Той е и животът между битките. Животът на хората, които са работили, създавали, отглеждали семейства и изграждали общности. Свят, в който всяко действие е било важно, защото е било част от оцеляването и развитието на обществото. Тук историята не е само героична, тя е човешка. И докато вървиш през това място, усещаш нещо различно. Природата, просторът, свободата на откритите пространства, тишината, която не е празна, а пълна със смисъл. Тук можеш да спреш, да погледнеш, да усетиш и да си дадеш сметка, че историята не е нещо далечно. Тя е около нас. Тя е в нас. Исторически парк не е просто туристическа дестинация. Това е преживяване. Пътуване през времето, което не просто наблюдаваш, а живееш. Среща с корените. И напомняне, че миналото не е изчезнало. То продължава да съществува чрез нас. Добре дошъл в исторически парк, където историята не свършва. Тя започва отново, всеки път, когато я усетиш. Киро, знам, че му много боли. Предават ни всички тези хора зли. Но чуй ме, това не е само за нас. Това е за децата, за бъдещия ни клас.